И дойдохме в подходящото време за деня. Да не е супер жега. Много е красиво. Просто е изключително. Но гор ще минем ли? Ние оттам минаваме, ще спираме. Ние сме ги гледали от нагоре. Да поснимаме така. Казваш ли, че в крайна сметка си стих Добрич? Не, запазил съм. Жена ще трябва да й платим. Не можеш да кажеш, че ще останем, не ни е стигнало времето и ще останем в Добрич. Може. Защото не ни стига времето. Ще не за път. стигне. Стига глупости. Ще не стигне спокойно. Утре ние колко имаме? Утре да пътуваме. Ние като че сме запазили стая в 8-звезден хотел в Дубай. Да, ама като се резервирал, трябва да си ги платиш. Да, и какво ще платим? 20 лева. Ще платим. Ние колко дадахме за магнитчета и за... Ма сега се записваме на запис, дето спорим за глупости. Изпри го. Изтри записа и почни от начало. Няма. Много е красиво. Много. И това е колко е дълго. И там по суха река е същото. Само че тук реката още си я има. Доста е пълноводна. Те са доста реки. Сигурно аз съм глупава. Най-вероятно е там отсреща онова. Аз че не виждам. Нямам и очила. Уния дупки там. Там може би да. отсреща. Да. Ето има квадратни такива. Да. Най-вероятно това е там. А може би е ето там. Виждаш ли? Там да са. Там деца е така, триъгълни. Само като слезем тук надолу.